Ако имаш асцендент, луна или слънце в Скорпион, значи това видео е за теб. На 3 март пълното лунно затъмнение по оста Дева Риби активира за теб 11 и 5 дом. Това говори директно за баланса между личните ти желания и мястото ти сред другите хора. Южният лунен възел и луната в Дева в твой 11 дом ще осветят стари модели на поведение, свързани с приятелства, социални среди и групи, към които принадлежиш. Може да осъзнаеш, че си бил в роля, в която си поемал твърде много отговорности за другите. Че си бил винаги полезният, разумният или организираният човек в компанията, дори когато това те е изтощавало или е било за сметка на личния ти живот. Или пък си имал визия или общ проект, който непрекъснато си се опитвал да подобриш, да надградиш по някакъв начин, често изгубвайки се прекалено много в него, до степен, в която вече започва да те дразни и да се превръща в рутина, която е загубила своят блясък. Възможно е да се появи разочарование и от приятелства, които сякаш вече не съвпадат с твоята визия за бъдещето, или да се появи разочарование от групи, в които постоянно си се нагаждал, вместо да бъдеш себе си. От другата страна на тези планети се намират Слънцето, Северният възел, ретроградният Меркурий и Венера в Риби в твоят 5 дом. Зоната на любовта, романтиката, творчеството и личното изразяване. Конфликтът, който се проявява, е между това да бъдеш полезен и удобен за всички и между нуждата да живееш по-свободно, по-леко и да се отпуснеш и довериш на живота. Може да се появи силно желание за любов, романтика или творческо занимание, което си отлагал, защото не е било сега моментът. Но затъмнението ще ти покаже, че ако продължаваш да отлагаш удоволствието и личната радост, рискуваш да се изгубиш в очакванията и нуждите на другите, вместо да живееш по начин, който на теб ти харесва. Меркурий ретрограден допринася за обстановката, като той може да върне в живота ти стара любовна тема, разговор или пък някой бивш, който да се опита отново да получи достъп до живота ти. Така че опичайте си акъла, скорпиони, и не взимайте необмислени решения. Венера в Риби също засилва чувствителността и съответно това ни прави много по-състрадателни и податливи на манипулации, така че в този период наистина е по-добре всичко да се премисля по 2 пъти преди да се предприеме действие, за да се избегнат грешки, за които после бихте могли да съжалявате. Ако темата ви е докоснала, ще се радваме да оставите по един лайк и да напишете в коментарите как се чувствате на фона на всички астрологични събития, които се случиха през последния месец.